здравейте хора, продължаваме с втора част. Втори епизод за Майнкрафт. Але! Ти го махни, бе! Кое, бе? Не, ти помага да стоиш така, бе! То си стои. Извиняваме се. Джигур. Хора, да знаете, направихме си легла и таковахме и намерихме айрон. И направихме 18 кофи. Аз ще взема днес 16 кофи там. Пани помощ! Не мога да скача по стълбата. Ето тук има 16 и две такива. Няма го в мене! В тебе! Човек, пак трябва да търсим овце. Да, овце. Знаеш колко кофе имам? 16 с вода. Човек! Няма я в мене. Пак трябва да читвам. Трябва сега да ти читва леглото. Няма. Няма. Ние не сме читвали. Само рибата. Само рибата не сме читали. Кой е? Това е велика брада в това ножа. На! И забрал съм да стира. Ето. Дечко е! Дечко от майката природа е! Сега ще копаем. И те стъпи камъни. Хора, за втори път повтарям. Който иска да дойде на село Оризаре и да снимаме с него, който иска. Но този смайли живее тук близко до нас. Не много близко, не. Ние живеем на улица Любен Карамелов. Това беше 9 или 8, как беше? Как си лепно, бе? Виши. Да. Мега гафа. И добре, хора, върнахме се, на него му спря нещо телефона. И знаете ли какво стана, когато влези? Стана това. Когато влези, главата му беше обърната назаде, а пък беше обърнат напред и главата му беше обърната назад. И ма гледаш. Това беше бахти зловещо, човек. И хора, на паузата, вижте какво намерихме. След малко това имаше пред нас и взехме това. Вона. Те пък точно през вратата, бе. Пани! Дай да спим, аз съм вътрешно. Айде, бе. Чай малко, те знаеш колко трудно се чупят.
Стига е! Стига е! Бати бъгналя! Бъгнат ли съм? Не. Бати ти си много бъгнат, човек. Много бъгнат. Бати се иска да изляза! Иска да изляза! Да биже. Иска да изляза! Али. Али, поне те изкарах. Мани зомбита влизат. Хора, днес в този епизод Ще бием се. знаем много грозна къща. Не е баш много грозна диама. Много се яко. Как ще е яка, бе? Но хората ще кажат в коментарите дали е яка. Добре, човек, трябва да се качим на най-отгоре. Хора ще се върна, когато измисли път, откъде да се качим. И добре, хора, измислихме откъде да се качим, но тук ще ни трябва много пръст. Ами, човек, трябва да си обиколен пръст. Кой е све? Да. И тук, за да може да го изградим, ще ходим чак много надалеч. Ще го направим Ето там, до другата планина. Ти масло как ме събури оттам. Кой аз паднах? Той отрята. Аз се кача пак. А не, че, каре. Нали не трябва дърт? Често има много. И да. Но този къщ не трябва този дърт вече. Ами, човек, ще ходим до другата планина. И оттам ще ги стреляме. И ще направим огради, за да не падаме. Не може с дърво, бе. Дърво ще хабим. Дървото е много важно. Бе, като съберем дърво, ще го заберем с такова. Да, ще Чак го до оня връх ли ще го качваме, бе? Не, другата планина от среща. Направо. Да. Аз почвам обаче с дърво. Аз почвам с дърво. Не, бе. Ари, бе, човек. Вай. С дърво после ще го... Добре, ама това там... Кой? Ама нали до другото? Да, бе. Ама аз взимам дърт за всеки случай. Добре. Ако имаш дърво, почни с дърво. И също нямам никакво дърво. Има камън. Ако искаш златко, изчакай. Какво да правя? Да ми се схъби той. Дървото и тогава. Не мога да сложа. Чакай. Ето там. Където съм сложил дърта. Там да го направим. Да. Сигурно ще не стигне човек. Не се знае. Мако. Ако искаш още един блок. С още 2 блока ще го оголемя. Окей. И там после ще го стигне. Ако искаш и е тук. Мале! Кой? Мара, човек, не носам. Ано ли си? Да. Ама възстановяват. Не трябва. Ама ще трябва да правим още този човек. Ай, от каменната ограда. Добре, аз сега ще вземем тук на камък. Ще правя. Аз ще направя нещо като такова, като стена. Нещо като Вай, там човек, да ела съм малко да му пазиш. Какво? Знаеш кога аз направих един стак и 2 камени огради? Искаш ги дай. Добре, човек, дай да направим стълби. До там. Мале, не мога да скача по стълба. Аз сетих откъде да го направим. Стълби. Ела. Значи от вътре къщата ли ще го направиш?
Да, знам какво да направя. Виж, ела. Искаш ли от тук пак да почнем стълби нагоре? Стълби нагоре. Ето тук. Добре, аз първо обаче ще отида горе и ще видя дали тук ще бъде. Ти стой до стълбите, за да ти виждам името. Мале, чай, че сложих една камера ограда. Ти до стълбите ли си? Чакай, да. Не. Чупи. О, просто там човек ще правим ограда. Да ни идват зомби. И сега тук продължаваме нагоре. Човек, то не е точно. Много надалече. Даре ни там ще направим ограда. Ча малко имам един блок. Нямаме дърва. Нали? Да, аз нямам вече. Аз нямам. Скъбихме. Един стак да брал дърво. Това нещо ли направихме? И имаме само 9 стълби. Аз имам 6 стълби. И заваля човек и бахти късмета. Сега ще го спра. Хора, извиняйте, но мразим дъжда. Нали смайли? Да. Нали, много гадно. Много раздържа. Човек, ще ни трябва още една стълбичка. Не, няма да ни трябва. Спирам го. Ау. Аре. Аз махам дърво. Също това да не е нещо тайно, като такова да влизаме в къща и тук направо, и тук да влизаме направо. Добре, обаче входа ще го закрием ли? Значи хора, сега ще се върнем, когато направим всичко. Когато направим това нещо, и това тук, ще се върнем и ще търсим паяци, нали бе? И сега се върнем. И добре хора, върнахме се. Направихме и втория етаж, който Смайли и тади идеята. Направихме го с такова и ни остана един стак. Копахме. Не копахме, имахме много камък. И Смайли дори отиде да набере много камък. И ми направи такива, имаше 3 стака и нещо. Имаме такива камени огради. И сега ще правим още нещо. Нямаме факли. Ау! Някой иска да умира. Зомби селянин иска. Човек, наистина тук някъде има село. Ето хора, тук отдолу как изглежда.
Сега да ходим да спим, човек, защото искам да ви покажа на хората отгоре. Бъгнат си. Аз? Не, аз казах кога. Ама аз бъгнат ли съм? Не. И хора за край на епизода ще изамрате флеш. Защото съм печала. Човек, ако намеря път да се кача горе. Ето. И те изглежда отгоре, като някакъв тунел. Вай, тук има стълба. И добре хора, сега правят това нещо да ви покажа отгоре. Ти нали знаеш, че трябва да си гладен, за да изядеш ротен плеш. Аз съм гладен. Мале, къв съм добър. И добре хора, няма да го изям сега. Сега ще го изям. Отрови ма. Пани, сега какво ще правим, бе? Ще правим ферма. И... Аз лепнах ли, бе? Не, бе. Left the game. Добре, хора, и сега ще се върнем, защото има проблем с телефона. Добре, хора, върнахме се. Сега спим. И да знаете, хора, панието смени скина. Защо съм от... Друг телефон. И е като моя. Ето. И вижте неговия. Да, същия. Гледайте ми къси. Ай, мъкне! Чак, не ги обиждай, бе. Аз не викам на тях. На мене. Скелета, който те цепши! Тук долу настивам, долу мръсно. Дай ми стели! Озих! Колко изстрела? Чакай, пани, чакай да ти видят скина. Ето, същия като моя. Ако правиш моята тупка, бе. Мале, за малко. Мале, човек, ела. Може да ми направиш услуга? Да ми донесеш една две кирки. Добре. И торчове имаме ли? Торчове не. Човек! Умирам. Отко? Нищо не мога да видя! Ко си направил, бе? Ко си направил, бе? Торчове имаме ли? Как да нямаме? Ние ги изкъбихме, като ги слагахме, където попадне. Дадох ти. Направих торчове и ти ги дадох. Те ми ги няма. Еми така става, като ги слагаш, къде ти попадне. Ти... Пани! Айде отидем да взема на кола. Идваш ли? Хора, ние там не сме взимали никакъв кол. Просто някъде ходим и го вземаме. Забравих кое е място. Ти? Помниш ли? А? Каза, че ограбих няколко. Помниш ли кое е място там? Ходихме да вземем такова кол. Като много далеч беше, бе. Да, а после как си намерихме къщата и аз не знам. Витраям. Самара! Имаш торчове вече. А човек, наистина.
Аре, идвай. Слове турч. Ние сме много тъпи, изхъбихме с целия айрон. Странното е защо като намериш кол и зад него айрон. По някой път злато и диамант. Ой, аз искам да купа, бе! Дръпни се! Ого е! Счупя кирката на теб. Ще донеси ли ми кирките, бе? Кирки пък само ти нося, бе. Казах ти донеси ми. Нищо не съм чул. Айде, само ти, бе. Ага. Отивай, бе. Добре, човек, седна съм някаква свободина. Оле, ама и няма ми дърво. А не, аз ще взема да практично направо тя на кирка. И то пък такова ми това е. А не, аз ме нямах. Вече и аз имам 3 кирки. Ама целите са пълни. Чай, аз идвам при теб. Ко намери, бе, ко? Взимай го. Аз мисля, че всичкото беше пълно с кол, бе. Взимай го. Не трябва да всяко време. Аз съм намерил от една тупка 41. Ай, сега дай. Имаш ли такова пръчки? А? А? Ето. Нямаш. Имам кол. Що? Да ти една пръчка. Аз имам много, бе. Земя! Ари, земя, бе! Ари. Ари, бе! Ако искаш... Пани. Ако искаш, дай всичките си факли. Ако искаш, дай всичките си факли и аз ще осветявам. Искаш ли? Ти си. Защо ме гледаш толкова мрачно? Добре, човек, карай да намериш само малко айрон и да такова, човек. Опа. Не също. Мразя тъмното. Добре, дай факлите, аз ще отсетявам пък ти. Правиш, бе. Всичките ли са това, бе? Не. Колко направи, бе? Добре, аз ставам тук някои работи, защото... Майко ви зомбя се. Спаунер! Мале, убиха ма! Бяга от мината! Бяга от мината, има спаунер до нея, бе! Бяга от мината, взеха ми те спедали айтемите. Бързо. Няма ли бе, човек, аз не съм пъзъл. Дай ми някой меч, да се убиеш също чест. Ама спаунер. Ние факли. Дай ми някой меч. Се обранявам с тях. Ое! Имаш ли пръчки? Не. Добре. Кипа са педали. Че малко левела много. Идват още. Откъде? Ма не. Ух.
Твой човек, къде отиваш, бе? Че нямаш факли? О! Едно ли беше, бе? Ама не още. Пътувай към светлината. Искам да намеря спаунера. Ето толкова с много зомбита трябва да има спаунер. Пак бахте педалите му. Нали пак дойде, бе? Ти малко ме подпуката. Човек, сега ти дойде при мене. Ето тук отгоре има. Кири! Добре, човек, ела тук, ела насам. Къде си ти? Що е, човек? Просто ела насам. Тук Трябва да отбележим срещу къде ни е. Къде сме влезли. Добре, хора. Паднахме на още една плячка. Знаем ли откъде сме влезли, бе? Да, аз помня. Чай тук. Има още аране! Къде, бе? Бах ти бъкнато с айрон. Оставил си едно айрон. Отди го вземи. Къде, бе? Там в най дупка, където намери айрона. Чакам да. Сега ще ти кажа колко е. 13. Имаш ли блокчета? Ето то насам, значи няма нищо. Не имаше нещо, човек. Само това ли е мината, Не имаше нещо насам. Да, има. Какво е? Да, виж ли са? Няма пак тръгната по това. Видя ли, че има? Ще влизаме ли? Да. Въй, човек. За тебе, Айрон! Въй, да, човек, наистина има нещо. Не, няма нищо, освен този Айрон. Тако. Як приемаш айрон? Колко айрон? 16. Аре. Слагай тук. Да. Чакай да изтече. Най-накрая. Пак е яка. Тук може да намерим диаманти. Ще копаем надолу. Ама скелети искам аз. Аз искам скелети. Голям си бе гадже, бе. Днеска съм ял закуската. Ще ме намира, бе. Вече. Не, айде да берем тук кола. Левел. Але. Колко кола имаме? Аз нищо не взех. Колко кола имаме? За сега 13, 14. Какво те боли? Баща ти кога се върна? Вай, чакай за момент, мисли, че му лагна. Това е кошно. Стигне по назад. После ще махнеш ли кола и да дойде колата, къде е осветено. Осветено. Добре, човек, дай да си вземем
Аз си вземам тук кирките и стрелата си вземам. Ти ходи ли си, бе? Да. Ако искаш, аз тук можеш да копа. О, не ми се копа кол, човек. Ох, и на мен ми се излиза навънка, човек. Ама бързо трябва да се приберем. Вечер. Имаме три стрели. Аз знам. Имаме рутен флеш. Ще взема малко. Нищо. Айде да ходим горе. Бъгнат. Айде да си приместим леглата. Не. Аз бъгнат ли съм? Много аз. Не. Ти бях ти бъгна, бе. Как бях? Ти трушиш ли? Не. Хон базата. Пани, тук не щяхме да принасяме чест и... Да, може щяхме да заберем едно нещо да направим. Ко? Какво ли не, да изпържим айрана. О, боже, прука. Добре, чек. Аре да правим фермата. Аз не си това дърва. Добре, остай го са айран да впече. Айде ще направим оръжие. Да. И един не често. Кирки. Две айран кирки. И две 8 и плюс още 2 10. Чай малко, 2 кирки, 6 айран. Да. Още 2 кирки, 12. Не бе, как още 2 кирки бе? Още 2 меча, бе. Да, 2 10. меча 4 айран. и брадва. И 2 брадви. Не знам, не мога да сметна. Там колко 14 ли лепнах ли? Не, Сега ли мога да вземеш? Може ли пръчки? Що? Чакам да станат 6. Защото нямам такова. Тук трябва да има. Ще мога с пръчки. Едно айран ти е готово. Благодаря. Аз чакам 6 да ми станат. Трябва. Аз ще сложа едно айран в честа. Не. Чакай, тук като стана още 2 айран. Ще взема. Не! Вече няма не стигнат за 2 брадви. На мен ще ми трябват още 2. И на тебе. Ма за колко са 2? Защо да си направя още едно? Да се направят брадва. Те 2 брадви. 3 айрана. Те по-ще колко. Ако ще да ги падам да си правим брадви. Вместо мечове. Дай да си направим едно брадва пък. Или пък ножица. За мен нали? Значи няма да остане. Ще отидем да намерим. Че, дай, после ще помниш. Аз също отивам да такова това. Ще ходя търся айрон. Малко. Къде си? Къде си еди бляк? Човек, ще си правим ли вече това?
Фермата. А? Ще почвам. Окей. Вземи потейтото и такова. Сида. Аз оставям тук малко от къща. Свида го няма. Да, бе. Свида не е в долните честове. Не, трябва да е в долня. Не мога. Добре, тук има много листа. Сид! 2. На, чакай. Къде си? На втория етаж? Дървата не стигат. Колко ти трябват? 1, 2, 3, 4. 4. Тук има бяло. Тук нали имаше едно дърво, е? Уау, не намерих никъде дърво. И чакай, там имаше едно дърво. Може да правим. Чиу. Коста. Намери ли? Намери ли? Сида. Дърво, търся дърво. Ето и дърво, ма. Тук има само листа, ама няма и дърво. Точно 4. Хора, знам, ние сме много големи нубове, защото още не сме се намерили ябълка. Шейка за тази резултат. Коса! Уй! Чакай, аз къде отивам? Ко! Мале, бахти малката ферма. Така. Вънка ще направим. Не, бе! Ще направим още една вълка. Да. Виж, ако си оставил кирките, бе. Уй. Бакет. Имаме си безкрайна вода. Не е безкрайна. Аре, оставяме кофти в това. Мутичка!
дракони са крави. Не ги убивай, бе! Няма да убивам, ще вземем мляко, бе. А. Къде е нашата крава, бе? Иха, ма че си... Касапин, нали? Не, ти си... Не знам. Ти си Гризман. Аре, ла да ги засееш! Ти за себе. Не са в мене. Иха, бе, че си на гълъба. Иха, ма че си... Ай, човек, в теб са! Не са, да. Тя ги изсъди. Обаче ние се развихме до такава степен, че имаме най-голямата къща. Да, най-голямата. Пани? Ти гледа ли на знака оня клип, дето си възстри къща от дърт? Ай! Ти бе! Чакай, бе! Аз ги направих, бе! Направих каменна. Защото не съм свидло. И бащука, където ни леглата, аз там ли спа, бе? Имаш ли кокъл? Не! Мината е. Добре, и толкова добре съм усетил, че... Не! Вие колко взимате? Айде, бе! Пани, за тебе! Извинете, това беше голям гъл. Изкараме това. Напред само писа толкова гъл просто. Не даде. Бъгнат ли съм? Не, аз... Не. И добре, хора, вече си имаме ферма. Сега ще сприем микропа. Е така. С къси. Чай. Аре, бе! Аре, бе! Аре, бе! Аре, бе, Пани! Виж къде са ми очите. Завърти се малко, е. Тялото ти. Айде да държим брадва. Погледай само, бе. И добре, хора. Чао от нас. Чао. Не забравяйте да лайкнете, да коментирате и да се абонирате. И хайде, чао!